Уважаеми зрители, на гости са ми БТР и по-специално те са застанали с китарите си пред Кукубент, а на дивана е моят приятел Наско. Здравей, приятелю. Много ми е приятно. Как си, радвам се да те видя. Много добре. Рок-н-рол. Рок-н-рол. Даже не рок-н-рол, а рок-н-рол. Бейби. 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 Как си, приятел? Много добре, страхотно вече мина всичкото, как се казва, джетлаган беше думата. При нас без значение. Разликата в часовите пояси, откакто Си беше в Америка, не? В Америка, да. Какво стана за там? един месец. Страхотни концерти. Искаме да благодарим на всички, защото те гледат, на всички, които присъстваха на нашите концерти, на организаторите. Колко концерта направихте? 14 концерта за 28. 14 концерта за 28 дена в Америка. Готино ли беше? Много. Нали? Много. Добре, можеш да звънеш къде Слави, ела да... Ти ходи преди нас, а? Аз не съм направил 14 за 28. Знаеш, трудна е логистиката. Аз изпратих Борис Шолтариски, направи 28 за 14 и... Чухме се. По време на... Да. При него по-различно. Той поне действа с Краси Радков. Важното, знаеш кое е в Америка? Поне сме правили концерти. Такова енергия, че не обичам така да се вземам. Такова отношение, емоционалност има у българите в Америка, просто е уникално. Така е, наистина. Много... Фактора носталгия сигурно играе. Сигурно. И заради това... Само си представи какво е, да ти е мъчно за България, да видиш българска група и българи. За първи път го изпитахме много, много силно в Лондон преди 15 години точно. Когато след концерта ни, като гост ни беше и Кирил Маричков, изпълнил разплакани хора идваха на ни. А вие с коли сте ходили на турнето? Сигурно било голяма емоция да обиколиш Америка с кола. Е страхотно. Много Като хубаво. по филмите, американците, рок-н-рол групите с коли. Route 66. Да, 66. Да, и малко по-дълго даже. Нашия беше малко по-дълго. Ще ти кажа нещо честно. Завиждам те. Другия път ще се обаля. Какво парче ще забиеш? Заповядай. Златен дъжд се казва от последният ни албум. Само да кажа, че всички, които искат Rock and Roll Baby на Нова година, площад Батенберг, а след това в София Лайф Клуб. Заповядайте. Дълъг път, а сам вървя, откривам другата страна. Труден път, по който всеки е успял. Оставени за нас следи от хора с обичи мечти. По пътен вятър и безкрайна светлина. Златен дъжд вали, облачни сълзи, поглеждам към небето с надежда. Златен дъжд вали, изгряват ли звезди, поглеждам към небето с надежда. Здравен съм, с теб летя, откривам приказна страна. Здравен съм с музика и лунна светлина. Изгря за нас една звезда, която ни води тази игра. Приятелста посочи пътя ни напред. Поглеждам към небето с надежда. Златен дъжд вали, изгряват ли звезди. Поглеждам към небето с надежда. Дълъг път аз пак вървя, странен съм за мените. Прашен път пред мен сега, дали
звезди. Поглеждам към небето с надежда. Златен дъжд вали. Това бяха моите приятели от БТР!